Седмицата на Дарик Радио. Слушайте ни по Дарик. Гледайте ни на darikradio.bg. В седмицата на Дарик Радио. Добър ден отново за тези, които се включват сега. С вас е Константин Вълков, Добри Митрев, председател на управителния съвет на Българската стопанска камера. Здравейте! Здравейте! Малцина, мисля, че знаят, че още преди да бъде собственик на Дарик Радио, моя шеф господин Радев беше член на Българската стопанска камера, което е изненадващо. В студиото сега е Добри Митрев, новия председател на Българската стопанска камера. Ако се погледна отстрани в това време на несигурност, директно по темата да започнем, невъзможност да бъде съставен кабинет, инвеститори отстрани биха си казали, че нещата с българския бизнес не се развиват хич добре. Какво всъщност вие виждате тук, отвътре? Има ли добра част на развитието в тази несигурност? Има. И в всичко лошо има и нещо хубаво, а това е, че българският предприемач, българският бизнесмен, българският човек, който иска да създава, да твори, да мечтае, не е спрял да го прави, независимо от това, че няма редовен кабинет, че няма правителство, а пък някои от тях даже може би са въодушевени точно от това нещо, защото в годините назад не винаги държавата така беше добрия партньор на икономическите субекти, дори обратното. Бизнесът е обединен в момента. Вие виждате включително и с протестните действия, които и бизнеса започна да прави, че е обединен. Всички ние, хората от които представляваме нашите членове, това са предприемачите в България, сме убедени и имаме една цел. А тя е благоденствието на българското общество, на българската държава, за разлика от политиците. И макар да имаме и спорове, противоречия, ние никога не сме сваляли от нас тази цел. Нещо повече. И дори в действията ни, в разговорите ни с социалните партньори, всичките сме водени от това как да постигнем нещо добро за България, как да постигнем добро за икономиката, така че пък и да има за хората, които социално не са добре. Държавата, по-скоро не държавата, а политическите партии, изглежда не осъзнаха историческата роля, която трябва да имат точно в този момент, а именно да са обединители, да разговарят помежду си, да търсят общите решения за благото на нацията. Ерозията в техните отношения със сигурност не се пренесе в икономическите субекти. Да кажем така. Ако тази седмица беше преходна, макар че едно правителство общо взето предаде на същото правителство властта, какво успяха да свършат служебните министри в помощ на бизнеса през първия мандат и какво не успяха и е много важно да свършат сега, във втория? Това, което не успях, т.е. това, което успяха, всъщност най-важното, моята лична оценка е, че имаше сравнително спокойствие за бизнеса в България. Натискът, който имаше преди това към предприемчивите хора, чрез институциите, особено регулаторните органи, агенции приходни и така нататък, сега този натиск го нямаш. Това е нещо много хубаво и то има реално измерение в числа. Приходите в хазната се увеличават. Тоест, когато бизнесът е оставен да работи, приходите се увеличават и тези приходи са за всички, за цялото общество. Когато има натиск, разбира се, парите са същите, но те не отиват в хазната. Това е разликата. Тоест, в този смисъл правителството се справи добре. Допуснали грешки служебния кабинет? Със сигурност. Няма безгрешни. Така и служебния кабинет допусна някои грешки. Част от тях са това, че може би не обясни достатъчно добре нуждата от нови ограничителни мерки. Или по-скоро не толкова нуждата от тях, а
комплексни мерки, които пък да защитят онези икономически оператори, чиято дейност е забранена или ограничена. Тези неща трябваше да върват паралелно. Тук отварям една скоба. Всъщност и нашата реакция по отношение на ограничителните мерки, които наскоро бяха въведени, беше такава, защото ние очаквахме анализ от Министерството на здравеопазването от всички мерки, които досега бяха предприемани за ограничаване на дейността на икономическите оператори. В доклада, който министър Кацаров изнесе в Народното събрание, който е публикуван на страница на Министерството на здравеопазването, в тази част, в която трябваше да има анализ на мерките, има единствено списък на изброените мерки. Анализ няма. И в този смисъл оценяваме това като грешен подход, че ако имаше и статистическа информация за това какво се е случило при ограничаването на определени бизнеси, се е случило пък със здравословното състояние на нацията, ние щяхме да ги възприемем. Това, което най-важно пред нас трябва да направи сегашният служебен кабинет е първо да продължи с ненатискът върху българския предприемач, а да го остави да работи. Освен това да се погрижи за това да подготви бюджет 22, за да може следващият кабинет, следващия парламент да имат основа, върху която много бързо да седнат и да разпишат какви ще бъдат политиките в България за следващата календарна година. Националният план за възстановяване и устойчивост. Изключително важно е бързо държавата да вземе тежки решения. При липсата на действащо Народно събрание, при липсата на подкрепа от политическите партии, е много трудна задачата на служебния кабинет и ние разбираме тези техни опасения за това, че те нямат политическата подкрепа. Но пък, от друга страна, това, че няма този надзор на политическите партии, според мен може да даде малко повече смелост и решителност за извършването на онези действия, които ще доведат до това, първо, да актуализираният бюджет да бъде изпълнен с тези 1 млрд. 600 млн., които очакваме като авансово плащане по Националния план за възстановяване. И второ, защото това ще бъде много ясен сигнал към икономиката, че тя ще работи. И че тя, дори с тези средства по Националния план, ще расте. Не е ли в някакъв смисъл, докато ви слушам, си мисля странно, ние несъзнателно се озовахме в позиция да правим оценка на служебно правителство, макар че служебното правителство като такова е просто временно управление, което помага за две неща. Страната да не катастрофира и да се случат изборите. Но най-дълго задържания се служебен кабинет и въпреки това вие твърдите, че бизнесът не усеща несигурност, е спокоен. От страна на правителството. Има ли други бомби с закъснител или показали се мини? Ние с премиера говорихме, че енергетиката може да бъде такъв случай. Това, което казахте за... Да, там имаме перфектната буря. Бизнесът има ли решение за тази буря? Бизнесът има решение. Те са няколко и те също не са никак леки. Първо, ние трябва ясно да си отговорим като държава каква енергетика искаме да имаме. Ние ще бъдем ли част от зелената сделка? Ще декарбонизираме ли икономиката си? Или ще търсим нови енергоносители, нови технологии, които да заместят въглищните ни централи? Това на първо място. На второ място, цените в момента на електрическата енергия в целия свят, особено в Европа, са изключително високи. Затова има и логично обяснение, има и не толкова логични, специално когато говорим за България. Логичните за света са това, че икономиките се възстановяват. И то с бързи темпове, там където пандемията на практика е силно потисната. Повишеното потребление.
високите цени, т.е. високите температури това лято навсякъде в Европа също доведоха до повишено търсене на електрическа енергия. Т.е. логичните причини са едно, но нелогичните са пък тук при нас, когато говорим за това да имаме централа с много блокове, която обаче в моменти, когато е най-високо търсенето и когато страните, особено съседните на нас, давам за пример съседна Гърция, бяха готови да купуват на каквато и да било цена електрическа енергия, нашите мощности не бяха включени. Зная, че имаме проблем с ПАВЕЦ Чаира. Тоест, неправилната употреба на системата на енергетиката, изкривяванията, които се получават на така наречената Българска независима енергийна борса, доведоха до ценови нива на електрическата енергия, които пък от своя страна доведоха до спиране на производства в България. Едни от най-големите икономически оператори в България и високоинтензивни производства, които продават стоките си и суровници на международните пазари на борсови цени, бяха принудени да затворят, защото трябваше да работят на огромна загуба. За енергията трябва предвидимост. Ние всичките, като държава и като институции, като работодатели, като синдикати, като граждани, трябва да си отговорим на въпроса каква енергия ще ни е необходима, можем ли със собствени ресурси да си задоволим потребностите и в края на краища да вземем тежкото решение, ще имаме ли въглешни централи или не. Тоест по-скоро не служебното правителство трябва да постави тази крайна дата за преустановяване на въглищното електропроизводство. Трябва да се изчака формиране на редовно такова. Това забавяне не знам дали ще ни се отрази добре. Иначе принципно служебен кабинет не би трябвало да приема такива тежки решения, именно заради липсата на политическа подкрепа и ангажимент, че правителството ще изпълнява тези политики, които са заложени в Националния план за възстановяване. Тоест, този, който е казал да, ще затворим централите, той трябва и да каже как го правим, как ще заместим тези мощности, с какво и най-вече как ще запазим икономическа и социалната сигурност в регионите, в които са въглищните централи. Тогава, коя е едната задължителна ясна позиция или мярка на Министерство на енергетиката, на служебното Министерство на енергетиката, която бизнеса очаква да чуе, защото иначе няма да издържи без нея? Очакваме решителност. Мярката се казва поемане на ясен ангажимент с времеви хоризонт и с насрещни мерки, когато определим датата, в която ние ще кажем, че повече няма да произвеждаме енергия от въглища, с какво заместваме производството на тази енергия, на каква цена, нещо изключително важно, и как запазваме социалните, икономическите интереси на българските граждани, особено в регионите, в които се препитават с производството на въглища и енергия. Има ли напрежение в бизнеса, свързан с плана, за който говорихме, за възстановяване и устойчивост? Естествено, че такъв план е сложна задача. Неведнъж сме обсъждали, поради множеството интереси на ведомства, институции, на кого ли не. Но ето, Асоциацията на индустриалния капитал искат спешно свикване на Националният икономически съвет, на който да бъдат обсъдени тези въпроси. Как държавата се справя с подготовката и внасянето на този план според вас? Този план претърпя няколко промени. Мисля, че първият вариант беше август месец миналата година. Се събрахме въобще да разговаряме за него и версия 1 беше в месец септември. Разбира се, бяхме изключително критични към него. Там не може да се говори въобще нито за възстановяване, нито за устойчивост. Да. Там бяха събирани някакви проекти в чиновнически кабинети, които тогава решиха, че по този начин могат да бъдат финансирани, но нито ние, бизнесът, нито социалните партньори, синдикатите, нито разумните хора можеха да възприемат подобен подход. Направиха се още
още няколко компилации. Излезе и версия 2, и версия 3. Голямата грешка, която според мен се допусна, е липсата на разяснение. Липсата на мотиви защо едно или друго попада в плана и какво ни казва Европа на тези неофициални версии, които ги внасяхме, защото знам, че имаше критики и директен отпор за някои от идеите в националния план. Това, което притеснява в момента бизнесът, е най-вече средствата, които са предвидени за икономическа трансформация. И то не толкова за размера на средствата, а за начина на финансиране. В първоначалните версии бяхме договорили един голям ресурс, близо милиард, който да бъде във вид на безвъзмездна финансова помощ, докато ръководството на Министерство на икономиката, на финансите, вицепремиера Петканов така възприеха подхода на финансовите инструменти, че трябва да имат по-голяма тежест в начина на финансиране. Нещо, което за нас е грешка и ще ви кажем защо. Грешка е първо, защото българската икономика е много задлъжнява. Ако не беше мораториума върху кредитите, много бизнеси щяха да фалират в период на тази криза. Но нашите съседни държави, преките ни конкуренти, предвиждат своите планове именно безвъзмездна финансова помощ, така че бързо икономиката да се трансформира в новата икономика. Новата икономика на Европа, новата икономика на България. И затова те прецениха внимателно и правилно, че това трябва да са безвъзмездни средства. Ние решихме, че със земен ресурс можем да постигнем също, защото по този начин, нали, ще консолидираме още допълнително средства, но в настоящата ситуация това няма да, как да се случи. Първо, защото имаме вече задлъжнялост и никой не иска да поема нови дългове, защото не знае какво ще предстои, това от една страна. И второ, защото тежестта, цената на този ресурс, когато е земен, при нас ще бъде много по-висока и всичко това, което ние правим, като технологии, като продукти, като стоки, като услуги, разбира се, с включването на цената на кредит, тя ще бъде по-висока и това намалява нашата конкурентоспособност. Именно от такава гледна точка баланса трябва да бъде променен и приоритет трябва да се даде на безвъзмездните средства. Само това ще бъде един много силен тласък да отскочим и да постигнем, казвам го съвсем откровенно, невиждани нива на икономически растеж. И последно, за да добавим и COVID-кризата към картинката, извън мерките, ясно е, че от началото на COVID-кризата има сериозен проблем с редица български предприятия. Те са съдлъжнели, както вие казахте. Има вътрешно фирмено такава. Огромна мъжда. Възможностите им да инвестират, между другото, са намалели или ограничени почти напълно. В този смисъл, оценката ви на финансовите инструменти, които държавата предлага, за да осигури бързото им възстановяване, или не предлага такива, каква е? Чудесно е да има финансови инструменти. Финансовите инструменти във вид на кредити, дали те ще са нисколихвени, безлихвени, с голям гратисен период, са нещо изключително хубаво за онези предприятия, в които има все пак някакъв резерв от ресурси. И то говорим финансови. За всички останали, те са безмислени. Банките са пълни с пари. Ако хората имаха нужда от кредити, ако бизнесите имаха нужда от кредити, особено когато цената на този ресурс е ниска, всеки ще взима. Ма българският предприемач е умен човек, образован човек. Пълнейки си собствената си хазна с дългове, всъщност какво ще постигне? Свръхзадлъжнялост. Тоест, за тези, които имат ресурс, за тези, които имат външни пазари, осигурени пазари, за тези, за които примерно в момента не се изисква или в техните разходи цената, примерно, на електрическата енергия или на природния газ не е определяща, не е висока, за тях това е окей. За всички останали обаче не е. Тоест трябва да има
трябва да има и дълговите инструменти при ниска цена на дълга, но трябва да има и безвъзмездна финансова помощ. Аз дори не харесвам въобще никак последната дума помощ, защото всъщност това е подкрепа в изключително важен момент. Това са спасителни инжекции. Ако го вържем, нали, с медицинската хипотеза сега около COVID, имаме нужда от интензивни мерки, интензивни грижи за българската икономика. Те са трудни, те са тежки, са странични ефекти, но живото спасяващи. В седмицата на Дарик Радио, Добри Митрев, председател на БСК. Благодаря ви. Дарик Радио. Дарик.